Здравейте, какво желаете? Добре вечер, може ли да регистрираме резервация? Може, всичко е възможно. За колко човека да е резервацията? За двама, ако обичате. С двама? Какви ще сте? Мъже, жени, геове, какви? Може жена, естествено. Мъж и жена, добре. Така. В колко часа да е резервацията, да знам, така? 8 часа. Може ли да ми дадете книга, да се подпише? За всеки случай. Кого? Да ми дадете книга да се подпише, за всеки случай. Добре, няма проблем. Заповядайте, подпишете се, това не е излишно. Напишете си всичко в нея. Данните, хората, имената на хората. Не се извинете, тази книга пълна, не мога да пиша, не дайте ми друга. А къде е друга? Къде е книгата? Трябва ми книга с химикалка, а не с химикалка. С химикалка, заповядайте. Напишете имената на хората, в колко часа, телефон за връзка и там кратък текст, какви хора сте, добри, лоши, някакви извратени там. Ето, заповядайте. Опа, извинявам се. Я искам да погледна, нали може? Да, естествено. Добре. Така. Дами и господа, вижте имената на хората, така. Ако може резервация, това ми се бъде. Добре, сега ще ви дам... резервацията. Взехте ли я? Не. Ами вие, знаете ли сега, че ще трябва да взривим ресторант? Не знам. Колко левчета ще желаете, добра госпожо? 3 левчета. Ето ви повече по часетата. Благодаря. Жената 8 часа по-късно. добър вечер отново. Добър вечер. Изчакайте за момент. Ето това е вашата маса. Благодаря. На жената няма да извинявам се, мога ли да седна, въпреки че съм един. Сядай. Какво ще ми предложите? Ето го менюто за днес. Чини. Може ли риба сядъки и едно Джони Уолкър от малкото? Добре. Само да пресегна през рафта. Как малкото. И сега, какво беше? Риба? Каква риба? Сьонга, каква? Риба балон. Риба, ябълки. Да ви е сладко. Какво става? О, не! Не, извинете, напих, че всички ми се гледа. Аз ще си вървя. О, не! Отрових човек. Трябва да си намеря авариен изход. О, не! О, не! Аз убих човек и той стана невидим.
Беше фирма Спир. Oh, help me! Help! Невидимый сам. О, не! Със съдействието на Армениус и Ертай. Дано да ви е харесал клипа, харесайте го за още клипчета. Армениус ще го качи в YouTube. Довиждане!